вече. Не толкова на бебче. Какво се пле? Ей, това не го беше правил. Аз се надявам да снима. Ама дядо му се плези. Той за това. Айде. Айде пак езичето покажи. Айде. Их, те слончета, бе. Те слончета, бе. Много са сладки. Да. Дани. Я се изплизи на дядо. Айде, бе. Що си гледате работа? Не така? Дани. Айде, бе. Айде, изплизи се на дядо. Я. Айде, баба го. Искаш ли баба да го вземе? Аз стига толкова е легнал да не те тормозим. Какво, баб? Кажи. Дани, Дани, айде. Айде. Айде, ходим на разходка. Айде. Айде, Дани. Имаш касичка. Айде, как правиш и така? Айде. Айде, Кладур, ти бомбон ли си, бе? Ма ти си един сладък бомбон, бе, бабо. Ма ти си един сладък бомбон. Патито яки. Ти си едно пати яки. Много мотива за дядо. Да. Да, бабо. Да. Е, така напоследък много често. Да си захапва и двете. Като папа и моряка. Тя се ядосва. Баба я държи. Лоша баба. Дай ги си, бабо. Баба ти как? Тя на Враца ли? Да, тя си е на Враца. Тя мисля, че ще дойдат